Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane. Здравейте, аз съм Гери Торийска, певицата на Рубиков, поет, радиоводещ, композитор, плета на най-две куки, правя жестока лазаня, играя белот, отскоро и шах, на табла съм несразима. Свободата е банална. Винаги се свърза с някакви хипари, с безотговорност, с нещо невъзможно. Това може би се дължи на факта, че свободата е демоде. Защото за мен свободата е да си лежиш на тревата в парка, докато всички останали се чекват в него. Или да си ядеш обяда, докато другите го снимат, за да си го качат с Инстаграм в Фейсбук. Свободата е да бъдеш честен към себе си, да пееш, да танцуваш, да скачаш, да рисуваш тогава, когато ти се прииска наистина, без значение къде се намираш. Да се влюбваш, да казваш обичам те. Банално е, но е толкова просто. Свободата е да се чувстваш щастлив. А винаги съм мислила, че щастието е въпрос на личен избор. Jumping the wildest and the most insane.